Семени бе. Хайки. Дяк на най-високия ерген ментата получава златен нос. Дяк на ментата получава златен нос за най-много добре. Мари ерген. Аз да джога гури Мари. Мече ти дъмкана. Айде, приятели, сега продължаваме с номинациите за Оскар в Перущица. И това е първият човек, човекът, който толкова години с никой не се е скарал. Вече от тут нататък 8 април ще го правим винаги така за най-добрите хора, за най-успелите и така нататък. Значи тази година, 2012 вече, получава наградата човекът, с който никой не се е скарал. Човекът, който... Човека паяк. Не, човекът паят. Човекът, който ви... Работи специално за вас. Човекът, който разбира се, от Донбас, Бобов дол и бригети. Човекът, който е създал Лазар, Ангел и разбира се, Нада. Човекът се казва Георги Чакъров, скобички Гагуни. Получава нашия подарък специално за него. Значи, на Лазар бащата. Топопозо, ти нямаш никакъв подарък. Георги Чакъров, разбира се, получава един сервис и много неща. Пак матиля. Магерки дялбе, ДПС като дярабта Ахмед Дуган. Е така, специално за човекът, който, разбира се, най-добрият. Човека паяк. От сина, заповядай да вземеш подаръка. Ако искаш Лазар, ела, обаче един дюнер, брат. Аре, ела. Чеки как е ралбовските тини. Как те. Значи той получава първо, сега, айде, както и да е, после ще си вземем наградата и така. Спонсора магата керме контясно на пари сакана. Палматио, това е. Добре. Чичо Гагуни да дойде, ако обича, има награда. Специално за най-добрия човек в град Перущица. Човекът, който с никой не се е скарал. За най-работливия. Специално за него. Приятелю, това е специално за тебе. И трябва да сме пример като този човек. Специално за тебе, приятелю. Заповядай. Кючека Спайдър. Ние трябва да сме като него. Трябва да сме като него, понеже... Който гледа и с всички здравей, здрасти, и всеки уважава, и всички го уважават, така ли, приятели? Разбира се, в къщна пендита. Да ни кирда смешил ангара, както и да е. Жив и здрав и още много години. Ти си тази година избраният от всички. Първата, втората къща. Така първо пресечка първата, втората. И втората хула. Е така. Има още подаръци за жената, която все още е сред нас. Най-старата жена в Перущица. Коя е според вас? Не е Комзолата, Дънкан Маклауд. Той е, както и да е. Има още една жена от рода на Дънкан Маклауд. И тя се казва Баба Трепка. Не е хуби. Баба Трепка. Де факто ти се съди. Така получава. Какво получава? Тука ли е тя? Как ще е тук, най-старата? Тука ли е тя? Пак ли е на дискотека? Както е да е? И така получаваме, разбира се, за най-младият в Перущица. Кой е най-младият? Кой е най-младият в Перущица? Разбира се, Тодор Генов. Тодор Генов де-факто е Дженил Владиканско чо. Бащата, ще кажеш ли 2-3 думички?
Както и да е. Получава бебешки костюмчета и така нататък. Така. Четвърта награда. Четвърта награда получава значи един човек, който е създал много деца. И винаги се грижи много за тях. Както така и той и майка им много добре се движат. Чакайте бе хора, чакайте бе, и доката е добър. Който може да има и 20 деца, но винаги се грижи, винаги са чисти, винаги, кака не смяха. Винаги е примерен баща. Според мене и според обществото. Мелешей! Добре де, аплодисменти, айде за Данчо, Мелека и Валя!